добър ден и добър вечер. Днешният влог ще е Daily Vlog. Ще ви разкажа какво се случи с мен през последните дни. Тъй като ми случиха някакви неща, някои неща зависиха от мен, някои неща не. Да започнем от там, че станах на 30 години. Скоро имах рожден ден на 13 юли. Едни много добри приятели ми подариха едно нещо, с което ще апдейтнем още малко влога. Ще качим нивото до така нареченото световно ниво. Тъй като в момента знаете каската ми е с Hero 7, сега вече и с Сена. Сената на Icon. Icon RAW. Ето тук някъде ще ви излезе снимка на тази Сена. Мислих си да правя анбоксинг на тази Сена и да си мислим как го слагам. Обаче бях много развълнуван и не съм ги снимал тия работи. Снимах някакви снимки, нали, от процеса. И ето тук някъде сега ще ви излезе във видеото. Общо взето комплекта представлява бутончето, което е интерком до 1,200 км. Има обхват, може да свържете с още 3 човека. 4-way интерком е. Да ме ги за 4 човека. Има FM трансмитър. Може да си говорите през телефона, може да си пускате музика. Когато приема радиото и някой ви извънне и говорите, радиото се намалява. Има си FM трансмитър, както казах вече, може директно от него да си пускате радио, да си слушате, както приема си пускате сутрин. Докато отивам на работа в колата или вие си пускате. Много яко. Сега след малко ще го пусна, но да продължим какво друго ми се случи. А да, съкратиха ме от работа. Все още ще ходя на работа един месец, но по принцип кръщават щата и тази длъжност, с която аз се занимавах, така че това и ме ме засегна. А лекичко така преди рождения ден, малко гадно го приех, изненадващо. Но всичко точно, продължаваме напред. Сега просто трябва да си харесам нова сфера, в която искам да се занимавам. Има няколко оферти на няколко компании, които ми предлагат различни неща в различни сфери. Не да са насочени тези работи. Въпрос е на мен с какво точно ви се занимава. И имам някаква идея в главата да изкарам един-два курса за QA. Да, не знам, ще видим. Каквото стане е това. Да знаете едно от мен, не се разочаровайте, живота пред вас. Пълен с работа. Ако не тази работа, друга работа и така. Просто трябва да сте упорит, да сте любознателен, да искате да научите нови неща. И винаги може да сверите сферата, в която работите, дори за нещо по-добро. Да взема да пусна бутото, освен аз друго не се срещам какво ново при мен, какви нови промени има. Общо взето е това. Гледали сте влоговете от хондите, от африките, отнеми доста време да ги монтирам. А да, може да си поговорим и за YouTube, но първо да се пробвам да си пусна бутото така с ръкавицата. Така, казах хело, не знам дали го чухте. По принцип би трябвало да го чувате. Този клип явно няма да е монетизиран от YouTube, защото сега ще пусна радиото. Това означава, че слушаме копирайт музика. Да видим дали ще чувате музиката. Съответно, аз го пробвах да е, но вкъщи, когато някой ми извънне или когато ще говоря с някой с интерком, реално да правим dual walk, примерно с стоманата. Ако гледаш това видео, много поздрави и с нетърпение очаквам да се видим тук следващите дни и да направим един dual moto vlog. Линк към неговия канал, към стоманата, може да намерите отдолу под видеото. Ще го оставя или ето, сега ще ви излезе някъде в видеото. Препратка към неговия канал. Прави яки неща. Да продължим за YouTube. YouTube е една страхотна платформа за изразяване на мнение, както виждате. Благодаря на всички, вече достигнахме 6000 абоната. Благодаря ви на всички, продължавайте да се абонирате, за да гледате интересни видеа. Там е много странно това нещо с монетизацията. Аз не изкарвам пари от YouTube. Ето сега ще ви пусна от миналата година началото до сега. Имам 83-4-5 долара, не си спомням нещо такова. Дори не мога да си ги изтегла. Това от рекламите, които ви върват в канала. Ще мога да си ги изтегла чак преди достигнете на 100 долара. Мен не ми е за тези
пари за тези реклами. Въпросът е, че когато пускам рекламите в видеята си, просто това видео достига до повече хора. До едни 1000 човека повече. Просто защото има реклами и алгоритъмът на YouTube е такъв, че когато клипът е благоприятен за реклами, има включени всичките реклами, просто го предоставя на повече хора. Отколкото ако не е благоприятен за реклами и няма всичките включени реклами вътре в него. Това го разбрах тук последните няколко месеца от опити, на някои клипове спирах рекламите, на други клипове пусках всички реклами и се оказа точно това. Също така, темата един странен алгоритъм, примерно ако вие сега ми гледате това видео, после цъкнете друго видео, след това трето видео, това са по едни 3 точки плюс за мене. Пък ако дадете лайк на всичките видеа, това са още плюсове за мене и така това видео ще излиза по-напред и по-напред и по-напред в класацията. Също така и с коментарите. Колко повече коментирате, толкова повече видеята ми ще излизат напред. Така че коментирайте спокойно какво си мислите за влога, за мен, за самия даден влог, това което говоря, което се е случило във влога, правилно ли карам, неправилно ли карам. Общо взето коментирайте, за да може влоговете да излизат на повече хора, повече хора се абонират и да разбира за мен, защото си пак си мисля, че давам някакви там тук там е съществени съвети и да съм от тези дразнещите мръкащи БГ гей влогъри, които правят само простотия и нищо качествено. Да, така, да се пробвам си пусна радиото освен. Трябва да натисна задния бутон да го задържа за една секунда. FM on, добре. Така, сега увеличиме и звука. То не фаща радио в момента. Значи това трябва да е радио нова. Малко прекъсва. Еми не е лошо. Така се возиш и си слушаш радио. Яката работа. Еми сега ако го чувате това радио, имайте предвид, че ще чувате всички мои разговори, които нали аз реша да ви пусна. Че сега да го понамалим малко. Хубавото на тоя Bluetooth е, че седи отстрани, залепен на каската, не седи под каската и когато си върта главата не закача никъде в яките. Това е много яко. Това за мен е плюс. Минус е, че не мога да се сваля от каската. В смисъл, за да го свалите, трябва да скачите и колонките и всичко вътре. Зарежда се направо с каската, отивате, слагате до контакта, кабел е дълъг в комплекта и зареждате. Така и така, сега ще ми демонтизират канала, мога си говоря всеки глупости. Не канала, не, този специален влог ще го демонетизират. Също така, прямо сега ще ви кажа, друго съм забелязал. Ако карам по-агресивно, прямо има задна глава в клипа, пак директно го пускат за демонетизиране клипа и трябва да мине ръчна проверка, за да ви одобрят монетизацията. Ако има някакви голи хора също, общо взето си е баба майката с този YouTube. И както каза стоманата в негов клип, другите социални мрежи много помагат за развитието на канала и затова канала е достигнал до тези висоти, така да кажем 6000 абоната. Макар че за мен това са... За мен това е много малък канал. Не е нещо, кое знае какво. Но... Да, Facebook и Instagram помогнаха този канал да се издигне така и да има повече абонати, защото аз съм доста активен в Facebook заради влога, старая се, опитвам се. Имам някаква цел, която мислях да направя до края на годината. Ще видим дали ще я постигна. Миналата година задминах с... Не, не кажа голема грума, но 5-6 пъти си задминах целта. Просто си правя някакъв, така да кажем, социален експеримент и искам да видя докъде ще достигне канала.
или колко хора. Та така, това е. Аз почти отидох на работа. Тук си пускам някакви музички. Ще пробвам пак да сменим радиото. Още не съм усвикнал на... на канала. Още не съм свикнал на даре, на бутота. Исках да кажа на... на хендсфрит. Но сега, ако си имате радио от каза сутрин, да слушате докато ходите на работа. Само трябва да си запазна някакви радиостанции. Самото буточе си има и приложение за телефон. Ало, здрасти. Слушам те, откъде го така? Аз отивам към Малин и съм там. Ти като свършиш работа, като можеш. Към кое? Към Малин. Ага. При Малин отивам. Ако като свършиш работа, просто ако искаш елана там или да се разбереме къде към банк, към Горна баня да ходим. Еми давай, защото нали там, защото аз с мотора ти като си малко трудно ще те следвам на всякъде, така че може би аз трябва да тръгна малко по-рано за да зана там. Да, другия вариант е... Това с гората ще го правим ли? Еми, мисля, че ще е яко, да знам, както решиш. Ми, по... говориме за там, където качваме някакви места, където има някакви като пътеки, където отстрани има... Има, да, има. Има. Как кажеш, смисъл, може и нека е тук по... по Бояна, ли ти казах, че там има някакви места, къде са. А ти кога ще можеш? Защото аз ще мога сега тия малко работа при Марин. Един добре. Час, после, примерно след 6, мога да тръгвам нагоре към Горна баня. Еми добре, ако искаш и аз ще тръгна преди това малко, за да мога да се засечеме някъде там да сме горе да опълно и също време. Добре, ти Горна баня позната ли ти? Еми не чак толкова, но аз мисля мога да се чакам там на влизането в Горна баня, там на бензиностанцията. На Лукойла, да. Да. Еми добре, ако искаш направо 6:30 там, то сега колко е? Това е 5, да. 6:30 направо там, ако искаш. 6:30, да. Идеално 7, но там близо ли е това някъде да потракваме там? Да. Близо, да. То на... няма и 5 минути от Лукойла. Окей, добре. Еми, айде. Не знам как се чувам. Надявам се да се чувам добре. Тест на камерата и микрофона. Дано се чувам добре, защото аз съм преместил микрофона по-назад към слушалката, за да може когато правя дуал влог да се чува по-добре. Да се чува този човек, с който си говоря. И реално предстоят доста долу влогове, ако в момента така ми е окей микрофона и се чувам добре. Би трябвало така да е намалял и шума от вятъра и от мотора. Ще видим. Макар че този микрофон хваща всичко. Ще видим. Сега отивам при Малинчо. Здрасти! На там, ще караш по мен, аз ще карам бабничко. На 2 минути сме от мястото. Той е горичка с път, прилично е. И после вече там на ринг мога ти ще кажеш къде. Снимаме фотосесия в гората. Брутално.
Трябва да си глътна корема. Нищо бе, така съм си типично аз. Да, кажа, че си използвали добро. А? Да, кажа, че си използвали добро. Да. Ще взема тона се осъмнат. Ти си фотограф, ти казваш. Аз само се изпълнявам. Да, бе. Щом ползваш мейл настройки, не си мейл, не си мейл, те фотограф, тия не ми минават. Между другото ви казаха, че фотограф е най-тъпто съм идея в България. Сега видите как се прави магията. О. Лудница. Аз има някаква... Как се той каза, тъпа идея, сега ще видим, може да е страхотна. Къде искаш да го набия? А, там вътре ли? Отбива тук да го завъртиш, там е отбива да го завъртиш. А не искаш да го набия със задницата навътре? Спицо, искаш, искам да, искаш да влезе в папура ли? Ама така ли да е мотора или с предницата? Не бе, няма и тега. Въпросът е, че няма да може да го сложа наляво. Чакай. Сега ще го вкарам. Тука. Ами. Не, ето го. Може би да излезе за нас снимка бързо. Даже мисля, че мога да караме там горе. А? Това ако го докараме е тука. Е тука. Не бе, как се пребие сега? Е, сега го докарвам. Не бе. Чай, че някакви тука. Даже мога да снимаш от таз, е тук е много яко. Не мога да фанеш някакъв кадър как се метаме тук в краси. Чай, че тази степенка тук се навърте в някакви кръставаци. Излезахме от офроуда и сега се правим към следващото кътче. Трябва някакви колонки да оттърса са от мотора и от мене. Тук. Снимахме се на тази локация, направо завряхме.
И сега отиваме да снимаме на една друга локация, където Борислав предложи. И така, снимките, пак ги повтарям, може ги видите в неговата страница, Facebook страница, може да намерите отдолу под видеото или ще ви излезе тук горе в дясно някъде линк по някое време на нея. И има едно като удивително, като цъкнете на него, там също може да намерите неговата страничка. Много благодаря, че сте нави да ми помогне да направим такова нещо, защото аз и да мога да снимам сам, няма как да стане това нещо. В смисъл сам да си снимам снимки, ай, не съм толкова добър, колкото е добър той със снимането. Така че много мерси. Този влог започна как отивам на работа и се свършва как си правя фотосесия. Деня ми е разнообразен, така да се каже. Минава интересно. Та, аз си пускам музичка от сцената. И това е, приятели. Отивам към следващата локация, а вас ви оставям до следващия влог. Чао и до нови срещи!